със света на автомобилната индустрия. Пак казах автомобил! Марки... Представяне на пазарите в Европа и в света. Да как съм? Just dance, wanna be okay. Just dance. Сега минава куче отзад. И така, нека вятъра повее косите ми, за да стане индиан. Това няма да го пускаме на нашите. Ние за автомобили ли говорим или какво? Айде малко по-сериозно. За енергийни практики. Добре, сега излез.